Може ли един 19 годишен човек да има успешен собствен бизнес? А трябва ли да работя по специалността си след като завърша университет? Всъщност как да инвестирам правилно парите си? Ще мога ли да помагам по някакъв начин на хората? А пари как ще печеля? Всички тези въпроси се въртяха в моята глава преди 3 години. Аз съм Ивана Георгиева и съм на 22 години. Като вече 3 години съм в семейството на Евролайф България и съм на позиция маркетинг менеджер. Когато бях на 19 и бях само студентка, не можех да си отговоря на тези въпроси, затова реших да се включа в бизнеса. И така вече 3 години ходя на обучения, печеля пари, помагам на хората, инвестирам правилно и пътувам. Нашият бизнес е за хора, които са с отворено съзнание и отворено сърце. Защото това не е просто поредния бизнес, който всеки може да започне. Това е бизнес от хората за хората. Ивана дойде за първи път в екипа на 19-20 години. Ето я. Тя реши да се промени физически, интелектуално, емоционално. И го направи. Резултатът може да видиш и ти. Много хора искат да се променят, но не действат. Промяната става с действие. Ивана завършва скандинавистика в Сеул и превежда книги. Консултант е по здравословно хранене и интензивни тренировки. Ивана е и финансов консултант брокер номер 1 и може да ти помогне за управление на личните ти финанси. Ивана е уникален диамант в съкровищницата на моят екип. Искаш ли да научиш как да си част от него? Натисни линка по-долу. Следва продължение.